Здравейте на всички, които обичат Франклин! Днес ще ви представя Франклин не заспива цяла нощ. Автор на текста Шарън Дженингс. Ако приказката ви харесва, останете до края, абонирайте се за канала и споделете с приятели. Нощето Франклин можеше да връзва връзките на обувките си. Франклин сам закопчаваше копчетата си. Той можеше да брои до 10 и можеше да стои буден до 9 часа. Но една вечер Франклин реши да си легне след 9. Не съм уморен, обясни той на мама Костенурка. Може да не си лягаш още малко, съгласи се тя. Искам да не си лягам още много, каза Франклин. Искам да не си лягам цяла нощ. И какво ще правиш цяла нощ? Попита мама Костенурка. Разни интересни неща, отвърна Франклин. Но той заспа още преди 10 часа. Сутринта Франклин се ядоса, но после му хрумна нещо интересно. Той хукна при приятелите си. Хайде да прекараме една нощ в палатката на двора. Да си направим нощ без заспиване, предложи той. Искате ли? Ура! Извикаха всички. Искаме! Аз ще донеса лакомства, каза менчето Рожко. Аз ще донеса игри, каза Зайко. А аз ще донеса радио, каза Охлю. Чудесно, каза Франклин. Цяла нощ ще се забавляваме. След вечеря всички се събраха в двора на Франклин. Той разпъна палатката. Мечето извади лакомствата. Зайко извади игрите. Охлю включи радиото. Вече сме готови за нощ без заспиване, каза Франклин. В 9 часа дойдоха мама Костенурка и татко Костенурко. Лека нощ, пожелаха те. Ние няма да спим, каза Франклин. Но ние ще спим, каза мама Костенурка, защото утре ще стане рано, за да ви приготвя закуска. Ще ви направя палачинки. Ура! Извикаха всички. Татко Костенурко и мама Костенурка отидоха да спят. Какво ще правим сега? Попита Охлю. Да похапнем, облиза се мечето. Да поиграем на гоненица и тогава да ядем, предложи Франклин. Всички затичаха около палатката. Настана голяма олелия. Първо се предаде мечето Рожко. Уморих се, плака се то. Не, извика Франклин. Не може да се умориш. Трябва да сме будни цяла нощ. Добре, успокои го мечето. Няма да се уморявам, ако си хапнем пуканки. До 10 часа пуканките бяха изядени. Да поиграем шах, предложи Зайко. Започнаха да играят, но Зайко скоро започна да се прозява. Охлю, мести по-бързо, заспивам, помоли той. Не, извика Франклин. Няма да заспиваш, трябва да сме будни цяла нощ. Добре, няма да заспивам, обеща Зайко, но нека си хапнем бисквитки. До 12 часа бисквитките свършиха. Очите на всички почнаха да се затварят. Да си разказваме за призраци, предложи Охлю, така няма да заспим. Мечо разказа една страшна история. Страх ме, оплаши се Охлю, искам да си иду дома. Не, извика Франклин. Не може да си ходиш. Трябва да сме будни цяла нощ. Добре, няма да си ходя, обеща Охлю, но не може ли да хапнем още нещо? А във всички лакомства бяха свършили. Да отидем вкъщи и да потърсим нещо за ядене, предложи Франклин. Приятелите тихо се помъкнаха на пръсти в кухнята. Вижте, прошепна Зайко и посочи масата. Всичко за палачинките е готово. Нямам търпение, облиза се мечето. Кога ще стане време за закуска? Само след няколко часа, успокои го Франклин. Вече 1 часът. Франклин намери в шкафа хляб и буркан със сладко. Взе ги и се върнаха в палатката. Отвориха сладкото и си намазаха големи филии, но намазаха и себе си. Целият лепна, оплака се Охлю. Аз също, помърмори мечето. Ще ви помогна, каза Франклин. Елате с мен. Франклин поля Рожко, Зайко и Охлю с градинския маскуч.
Те се измокриха до кости. Състътътутено ми е! Изпищя Охлю и се пъхна в своя спален чувал. И не на мен ми е стътътутутено! Затрака с зъби мечето и също се пъхна в своя спален чувал. Охлю се прозя и заспа. Мечето се прозя и също заспа. О, не, извика Франклин. Това на нищо не прилича. Това не е никаква нощ без заспиване. Франклин и Зайко излязоха навън и се почнаха да броят звездите. 1, 2, 3. Преброи Зайко и се прозя. 4, 5, 6. Продължи Франклин. Прозя се пак Зайко. Все едно броим овце преди да заспим. 7, 8, 9. Преброи Франклин. Прозя се Зайко. И заспа. О, не, извика Франклин. После погледна будилник. Беше 3 след полунощ. Франклин поседя малко, после се прозя. Не, извика той. Няма да заспя. Трябва да съм буден цяла нощ. Той затича около къщата. Клекна 10 пъти. Наведе се 10 пъти. Подскочи 10 пъти. После пусна радиото. Дръпна клепачите си и ги разтвори широко. И точно когато не можеше да стои буден нито миг повече, Франклин видя слънцето. Ура! Стоях буден цяла нощ! Извика той. И веднага след това заспа. В 9 часа мама Костенука ги повика. Ставайте, време за закуска! Охлю се събуди. Мечето Рошко се събуди. Зайко се събуди. Франклин не се събуди. Франклин, Франклин, Франклин! Завикаха Охлю, Рошко и Зайко. Палачинките са готови! Ставай! Франклин отвори едното си око. После го затвори. Прозя се. После се обърна на другата страна. Не искам палачинки, измърмори той. Искам да спа цял ден.